Уважаеми колеги от Държавната агенция за българите в чужбина, уважаеми членове на журито на конкурса Любка Рандова, мили деца и колеги от българските училища зад граница. Името ми е Нали Хаджийска и съм ръководител на училище Гергана, Нью-Йорк. Поздравявам всички участници и наградени деца от десетки български училища зад граница в този прекрасен конкурс. Били сме носители на награди от него в предишни години, но за първи път поженахме 8 награди наведнъж. Една първа, две втори, три поощрителни, специална за цялостна дейност, а също специална награда за най-малък участник. Гергана има богата музикална програма от 17 години насам, за която ще оставя да разкажат моите колеги, свързани с музикалните ни предмети. Красимира Иванчева, диригент на нашите хорове от 15 години. Ева Гендел, помощник режисьор в класа по музикален театър от 2 години. Валентин Хаджийски, учител, преводач на песни за нашите пиеси, а също сценарист от 10 години. Джина Ди Донато, режисьор на музикалния театър от 9 години и надарената ни пианистка-композитор Лора Алахмат, ще видите и чуете лично днес. Здравейте и от мен и сърдечни поздрави на всички участници и на наградените деца от конкурс Любка Рандова. В нашето училище обучението по български е тясно свързано с обучението по музика, когато учат песните за хора и музикалния театър, децата научават по-богат и по-разговорен български език, а освен това имат възможност и да се мотивират, за да го учат. И когато най-после на сцената получат признание за дългогодишните си усилия, те са изключително щастливи. Освен това, в работата си в хора и музикалния театър, те се сприятеляват за цял живот и завинаги остават свързани с българското училище, език и култура. Преди 15 години, когато поех хора на първото българско училище в Нью-Йорк, децата бяха около 30. Сега те са 100. Над 100. За тези години извинахме дълъг път на израстване и развитие с много концерти в Нью-Йорк, Чикаго, турнета в Париж, Австрия и София. Репертуарът ни е много разнообразен. Той включва песни от български композитори, между които Красимир Милетков, който е композитор на нашия химн Хайгашота Гастян, Борис Карадимчев, много фолклорни песни, обработки, песни от популярните жанрове, песни от известни американски мюзикали с български превод от нашия колега Валентин Хаджийски. С радост мога да кажа, че децата идват с желание и постоянство на нашите репетиции, доказвайки колко са важни за тях българските песни, език и традиции. Благодарение на този опит, децата се чувстват сигурни и щастливи на всяка една сцена. Позволете ми да поздравя отново от все сърце всички участници в конкурса и, разбира се, финалистите. Всички наши малки и големи артисти, които пеят така вдъхновено на български език, които с интерес изучават, а и обогатяват българската култура, макар и зад граница. Надявам се, че истински се наслаждавате на плодовете на своя труд и се усещате по-близки, духовно, до своите родители и своите предци. На добър час!